За да сме сигурни, ще се упражним в решаване на системи от уравнения чрез заместване. Това е първото упражнение или първата задача, която ни е дадена. Минус 3х минус 4 y е равно на минус 2 и y е равно на 2х минус 5. Нека извадя малкия си бележник и препиша задачата. Тя е минус 3х минус 4 y е равно на минус 2. После ни е казано, че y е равно на 2х минус 5. Ясно е, че второто уравнение е вече решено спрямо едното неизвестно. Там вече е намерено y, което прави много лесно заместването му. Можем да вземем даденото за y спрямо х и да го заместим за y. В първото синьо уравнение след това да намерим x. Нека да опитаме тогава това първото синьо уравнение ще стане минус 3х минус 4. Но вместо да слагаме y там, второто условие ни казва, че y ще е равно на 2х минус 5. Значи имаме 4 по 2х минус 5 и цялото това ще бъде равно на минус 2. Сега получаваме само едно уравнение с едно неизвестно. И остава да намерим х. Да видим дали можем да го направим. Имаме минус 3х и след това тази част тук. Имаме минус 4. Да внимаваме с знаците и искаме да разкрием скобите. Ще умножим минус 4 по 2х, което е минус 8х. И минус 4 по 5 е плюс 20, а това ще е равно на минус 2. Сега можем да обединим всичките членове х. Минус 3х, минус 8х ще бъде минус 11х. Плюс 20 е равно на минус 2. За да намерим х, ще извадим 20 от двете страни за да се отървем от 20 от лявата страна. От лявата страна остава само минус 11 хикс, после от дясната ни остава минус 22. Сега можем да разделим двете страни на минус 11. Така хикс е равно на 22, делено на 11 е 2. Като минусите се унищожават, все още не сме напълно готови. Готови сме с трудната част. Намерихме х, но сега трябва да намерим y. Можем да въведем тази стойност за х във всяко едно от тези уравнения и да намерим y. Но това вече е решено за y, така че нека използваме него. То гласи, че y е равно на 2 по. И сега, вместо х, понеже знаем, че стойността на х, където тези две прави се пресичат, ще бъде равна на 2, така че имаме 2 по 2 минус 5. Нека намерим съответната стойност на y. Получаваш, че y е равно на 2 по 2 е 4, минус 5 на минус 1. Можеш да провериш, че е така в горното уравнение. Ако y е равно на минус 1 и x е равно на 2, горното уравнение става минус 3 по 2, което е минус 6. Минус 4 по минус 1, което ще бъде плюс 4, а минус 6 плюс 4 е наистина равно на минус 2. Въжи и за двете уравнения и сега можем да го напишем, за да потвърдим, че отговорът ни е верен. Х е равно на 2 и y е равно на минус 1. Нека го напишем в полетата. Х е равно на 2 и y е равно на минус 1. Чудесно. Сега сме още по-сигурни, отколкото в началото.